През по-голямата част от века щатският долар е доминиращата резервна валута в света. Въпреки това, протекционистичните политики на Доналд Тръмп, разрушаването на глобалния икономически ред и нарастващия дълг на САЩ сега заплашват да подкопаят статуса на долара като резервна валута. И това всъщност може вече да се случва. Стойността на долара, измерена спрямо кошница от други валути, всъщност пада през последните няколко месеца и този петък еврото скочи до трирично високо ниво спрямо долара, въпреки доста слабата европейска икономика и тарифите на Тръмп, които би трябвало теоретично да направят долара по-силен. For dollar may no stas. В резултат на това някои европейски политици сега твърдят, че стабилното евро може да привлече инвеститори, които търсят алтернативи на долара и дори да го замени като световна резервна валута. Така че в това видео ще разгледаме защо щатският долар губи своя резервен статус и защо някои хора смятат, че еврото има потенциала да го замени като световна резервна валута. Доближаваме се забележително до 1 милион абонати, а в момента 72% от вас все още не са се абонирали. Така че помогнете ни и се абонирайте днес. За да започнете, трябва да разберете централната роля, която американският долар играе в така наречената световна резервна валута. Валута, която централните банки и други големи финансови институции предпочитат да държат в своите валутни резерви, защото се считат за сигурни, в смисъл, че тяхната стойност ще остане стабилна и че те могат надежно да се използват за покупка на други неща. Статутът на долара като резервна валута има своите корени в следвоенното споразумение от Бретън Вудс, когато Съединените щати решиха, че искат доларът да бъде център на нов световен паричен ред. Доларът стана единствената валута, която можеше да се конвертира директно в злато, като всички други основни валути бяха обвързани с долара при фиксирани обменни курсове. Въпреки че САЩ се отказаха от златния стандарт в началото на 70-те години, доларът остана доминиращата световна резервна валута, съставлявайки повече от половината от всички резерви. От създаването си през 1999 година, еврото държи втория по големина дял от международните резерви. И до около 2008 година изглеждаше, че набира преднина спрямо долара, увеличавайки дела си от 23,6% през 2002 година до пика от 27,6% през 2009 година. Въпреки това, кризата в еврозоната през 10-те години на 2010-те, плюс фактът, че САЩ започнаха да растат по-бързо от ЕС през този период, подкопаха доверието в Европа и делът на еврото в световните резерви спадна до 19% към края на 2015 година. Днес доларът все още участва в 9-10% от глобалните транзакции и делът му в резервите е останал около 6-10%. Независимо от това, през последните няколко месеца има известно по-сериозно безпокойство, че политиките на Тръмп действително могат да подкопаят статуса на долара като резервна валута. В обобщение, неортодоксалните и непредсказуеми икономически политики на Тръмп подкопаха репутацията на долара като безопасен актив. Това стана очевидно в началото на тази седмица, когато американският фондов пазар падна едновременно с долара и държавните облигации. Сега, обикновено, когато фондовият пазар спадне, доларът и американските държавни облигации се покачват, защото инвеститорите излизат от по-рисковите активи на фондовия пазар и се пренасочват към номинално безопасни активи, като долара и американските държавни облигации. Фактът, че и трите паднаха заедно в началото на тази седмица, е доказателство, че инвеститорите всъщност просто изтеглят парите си от Америка изцяло и вече не виждат долара като сигурен актив или поне не толкова сигурен, колкото някога е бил. Безпокойствата относно сигурността на долара бяха допълнително засилени от поне три други неща. Първо, неприлично големите суми дълг, които САЩ в момента издават, предизвикващи притеснения за евентуален фалит или че САЩ ще обезценят дълга си чрез инфлация. Две предишните коментари на Тръмп за обезценяването на долара с цел да помогне на Америка да се реиндустриализира. И три, неговото антагонистично отношение към дългогодишни съюзници на Америка и ентусиазмът му към санкции, които са направили някои инвеститори неспокойни относно перспективата Тръмп да конфискува техните активи, деноминирани в долари. Въпреки това, големият въпрос за привържениците на дедоларизацията винаги е бил: какво наистина може да замени долара? Може да си мислите, че юанът би бил добра алтернатива, но това наистина не е така по поне две причини. Първо, Китай все още има капиталови ограничения, които ефективно ограничават колко пари могат да влизат или излизат от страната чрез влиянието на Китайската комунистическа партия върху големите китайски банки. Второ, Китай, Китайската комунистическа партия активно обезценява юана, за да запази конкурентоспособността на износа си. Това май оставя само еврото. Както споменахме преди малко, до кризата в еврозоната, еврото изглеждаше като реален претендент, но слабият растеж и усещането, че европейският проект е на практика застинал, потиснаха ентусиазма. Въпреки това, ако американският растеж продължи да се забавя и ЕС продължи да се движи към по-дълбока интеграция, еврото може да се окаже най-малко лошата опция.
И на пръв поглед, противно на очакванията, този процес може всъщност да бъде подпомогнат от издаването на повече дълг, деноминиран в евро, което е нещо, което в момента виждаме както в Германия, където новоизбраният канцлер Фридрих Мерц току-що е премахнал ограничението върху дълга, за да позволи масивно увеличаване на отбранителните разходи, така и на ниво Европейски съюз, където председателката на комисията Урсула фон дер Лайен говори за издаване на повече съвместен дълг на Вестек за финансиране на превъоръжаването на Европа. Това може да звучи противоинтуитивно. Все пак може да очаквате, че ако европейските държави издават много дългове, това би било симптом на тяхната икономическа слабост и следователно евро ще стане по-малко привлекателно като резервен актив. Но една от големите причини, поради които доларът е успял да запази своята резервна корона толкова дълго, е защото американските съкровищни облигации, т.е. дългът на САЩ, са любимият дългов инструмент в света. Може дори да наречем съкровищните облигации световна резервна облигация. Отново, до известна степен против интуицията, фактът, че американското правителство заема толкова много пари, което включва издаването на огромен брой облигации, може би е основната причина те да са световната резервна облигация. И наличието на толкова много облигации ги прави привлекателни по две причини. Първо, те предлагат несъмнено процентна лихва и второ, те са много ликвидни, т.е. винаги можете да намерите купувач за облигациите, ако искате да ги превърнете обратно в долари. Това създава някакъв вид самоусилващ се кръг. Доларите стават по-привлекателни за задържане, защото винаги могат да бъдат използвани за покупка на държавни облигации, а държавните облигации стават по-привлекателни за задържане, защото знаете, че те винаги могат да бъдат продадени за долари, като и двете взаимно укрепват резервния статут на другия. Това е една от причините, поради които германските облигации, да не говорим за облигациите на Европейския съюз, никога не са могли да заменят държавните ценни книжа на Съединените щати. Просто няма достатъчно от тях на пазара, което означава, че пазарът за тях не е особено ликвиден. Въпреки това, инвеститорите се насочиха към германските облигации миналата седмица, когато тарифите на Тръмп предизвикаха продажби на държавни ценни книжа. И ако доверието в долара намалее по същото време, когато както Германия, така и Европейският съюз, може би двете най-надежни единици в Европа, започнат да издават много нови облигации, еврото и облигациите, деноминирани в евро, биха могли да подкопаят комплекса на американските държавни облигации. Всичко на всичко, макар еврото да е малко вероятно да замени напълно долара в скоро време, то би могло да заеме по-голям дял от резервите, тъй като светът се стреми поне частично да се диверсифицира далеч от долара. И тази история, подобно на много от новините, е достойна за внимание в следващите седмици, защото с геополитическите промени и Тръмп, който хвърля международния ред във въздуха, има много неща, които трябва да се наблюдават. Всеки ден се сблъскваме с странни заглавия от това как Мъск обявява всеки, който го погледне накриво, за терорист, до Тръмп, който обявява война на Юпитер, за да се опита да си върне някои извънземни съюзници. Добре, второто не беше реално. Но се потапяме в странния свят на американската политика в нашата серия WTF USA. Това е нашето предаване, в което вземаме големи моменти от културата и социалните медии и се опитваме да обясним политическите последствия, например на Мъск, който тича наоколо и се опитва да гаси пожари в Тесла. И за разлика от някои от другите ни сериозни видеоклипове, тонът на WTF USA е по-лек и предлага нещо като непринуден поглед върху случващото се. И ако сте заинтересувани, WTF USA може да се намери изключително на Небула. Небула е дом и на друго невероятно оригинално съдържание от вашите любими създатели, като Boomers на Том Николас, обсъждащо всичко от неравенството между поколенията, жилищата, климатичната криза и пенсиите. Пълнометражният документален филм, който обикаля света, се опитва да разболи съмнителното наследство на бейби-бумерите. Ако не сте знаели, Nebula е независима стриминг платформа, собственост на създатели, която се специализира в съдържание от създатели като Real Life Lore, Wendover Productions, Legal Eagle и Neo. И когато става въпрос за нас, не е само WTF USA. Можете също да гледате всяко нормално TLDR видео на Nebula, без реклами и в някои случаи преди да са качени в YouTube. Ако все още не сте член, можете да кликнете върху нашия линк в описанието, за да получите 40% отстъпка. Това е само $36 на година или $3 на месец. Затова приемайте новините малко по-леко и разгледайте WTF само в Nebula.